Днес е понеделник. Биткоин се търгува за около 115 500 долара. Ето какво става днес в крипто. Кратко и ясно. Майкъл Сейлър намигна, че компанията му може пак да купува при спад. Тоест, ако цената кротко понижи, той е на пазарлък. След няколко силни седмици покачване вече сме в седмата. Някои напомнят, че често идва кратка пауза или корекция. Историята го е показвала, така че бъди спокоен, не е нещо нечувано. Появи се идея Съединените щати да направят стратегически резерв в биткоин, финансиран с излишък от мита, с супер сигурно съхранение на различни места, прозрачни отчети и таван на бюджета. Звучи като филм, но е реално предложение. Един шеф от индустрията казва, шансът да видим 150 000 преди по-голям спад е повече от 50%. Други пък не очакват сериозен завой надолу скоро. Оптимизмът още е на линия. Майк Новоградц предупреди, че биткоин от 1 милион още през 2026 може да е знак за прегряване. Междувременно монетата наскоро чукна нов връх около 124 000 и малко. За Етер има мнения, че пътят му е леко по-оптимистичен от този на биткоин. Парадоксално, по-слабият интерес към купуване при спад може да даде по-силен тласък нагоре. И още нещо голямо. Борсово търгуваните фондове върху биткоин и етер имаха най-голямата си седмица досега. Обемите стигнаха около 40 милиарда долара. Етер фондовете направиха силен спринт. Толкова за днес. Ако ти е интересно, харесай видеото и последвай канала.